Здравейте, приятели, аз съм Дини и сега прави клип. Преди малко ми се качи клипа с моят приятел Галю. В тях като беше, можете да го погледнете, да го лайкнете и да поставите коментар. И да, сега този клип е за друго. Значи, като направя клипа, като казах какво ще стане в фейс срещата. Там Галюто от нашия клас, нали? Той там, нали, писа: ние ютуберите събираме там в 10 часа и нали май съм сгрешил, може всички да се събираме там в 10 часа и моля Галюто да пише в коментарите, нали, последно в колко часа трябва да дойдете ви, за да аз да направя клипа, за да кажа, нали, но мисля, че беше в 12 часа. Но принципно ние ще се съберем малко по-рано преди ви да дойдете. И да, нали, за това е клипа. Нали, просто така и със седи гледам коментарите и за това. Аз му говорих, не знам дали е видял, нали, но той да пише в коментарите, нали, говоря за Галюто, да пише коментарите, за да се оправят нещата. А и то все пак има известно време до фен среща. Не е много, но не е малко. И да, това ще е. И да, чао.